Здравейте, хора! В днешното видео ще засегна няколко теми. Така, как да кажа, мам толк, докато разхождам бебето си в парка. Първата тема е, че имам предизвикателство от сестра ми да си готвя всеки ден, тъй като аз по принцип с готвенето съм така доста... Нямам този навик, не се справям и не знам много рецепти. Нали, уча се. Най-ми е добре да си пусна някоя рецепта с клипче и от нея да я следвам и да готвя. Така че ще кача тук няколко снимчици на това, което си направих вчера. За закуска си сварих спагети, което за мен пак се води готвене, не е просто нещо от фория да ям. Например, кисело мляко, както обикновено правя. После си направих там телешки кюфтета с сладък картоф. И за вечеря не успях да готвя, бях твърде гладна и затова просто мазах филе и слетеница. Но мисля, че се брои за ден, в който половината съм готвила. Така че ще видим днес какво е менюто. Днеска пак с коска ядох фили. За обяд имах още от кюфтетата. И сега ще видим. Взех от тези боксове на Lidl, където имат неща с така изтичащ срок на годност, плодове и зеленчуци. В принцип гледам, че на хората им се падат много свежи и яки неща. На мен ми се паднаха само няколко картофа, 2 салати, малко сухи моркови и 2 банана. Чесън, ригън и горе-долу това беше. Но поне картофите ще мога ги сваря и така да си ги направя на картофена салата или с масълце просто. Друго нещо, което ме скандализира днес, с което, понеже малката сутринта беше много нервна, тя като цяло сега и растат зъби и успяхме да спим много тази нощ. От 12 до 2 сме спали на пресекулки, от 2 до 5 не сме спали, само плачеше и не можеше да се успокои, нали, да я гушнеш и да я кърмя. Не се успокояваше, пък и тя вече има зъби. Мен в един момент почва много да ме болят гърдите заради това, че тя буквално си чеше зъбите. Между другото, ако ви е интересна темата за кърменето, мога да направя едно видео с моя опит. Може да ми оставите в коментари и дали искате да гледате такова видео, ще направя. Това, което гледах днес, като излязох, тя веднага заспа, защото просто беше супер изморена. Бях цените на апартаментите в София и просто виждам как в София за под 180 хиляди евро не можеш да си вземеш нищо адекватно. Даже на повечето места 180 хиляди евро е цена за тристайно жилище без ДДС. И това са цени, които аз гледам в крайните квартали. Нали? Беля, Левски, Овчи купел. Даже Овчи купел са една идея по-високи, там са от 200 хиляди евро нагоре. Е доста скандално за сравнение, понеже гледам и от време на време следи апартаменти в Бургас. Там може да си вземеш такова тристайно жилище за цени, които са може би 20-30% по-ниски. А двустаен може да си намериш за под 90 хиляди евро и то на така сравнително добра локация в добър квартал. От друга страна, в днешно време не е нужно човек да има собствено жилище, за да може да живее нормално. Нали, стига да може да си позволи да си плаща найема и сметките и пространството, което има да му е достатъчно голямо. Знам, нали, това. Аз не съм за мен това старо, така да се каже, останало от социализма мислене, в което едва ли някой нямаш собствено жилище, си получовек и нямаш нищо сигурно в живота. Не, защото много хора, които си купуват, коства много повече средства да го изплащат и живеят много по-скъдно, в сравнение, ако просто на същия период са под наем. Да, ще платят едни пари, няма да остане за тях жилището, ама за сравнение мога да кажа, че в Швеция и в Англия, дори когато си купите собствено жилище, вие имате право да го ползвате около 100 години, т.е. то се води ваше за около 100 години и после отива пак към краля. Става собственост на краля. Така че, нали, от тази гледна точка не смятам, че
твърде лошо, че все още с момощ сме си взели собствено жилище в София. Хора, това е днешното включване. Малко си поговорих. Докато се разхождам с малката, вижте какви сладички. Фигурки от капачки. Интересно ме какво мислите по тези теми. Най-вече са апартаментите. Смятате ли, че човек на всяка цена трябва да си вземе жилище, докато е млад? Или по-скоро може да така насочи към личностно развитие, кариерно развитие и после, нали, като натрупа малко средства да мисли за жилище. Та интересно е вашето мнение. Ще се радвам да направим някаква дискусия в коментарите. И до скоро!